И... Чакай. Дами и господа, добре дошли в следващите епизод от Терария, където това са новите хлебарки, нашите приятели. Хлебарката... как е името? Минчо. Хлебарката Минчо Празников и другата хлебарка Празников Минчо. Боби. Или Боби. Боби... а, те са нова човек обаче. Ма виж, аз град сепих с бумеранга от така. Искам и аз. Така. Сега, Хеван, този епизод... момент само. В този епизод трябва да слизаме надолу, защото... дръж ме, че ще ги убия. И държата, човек. Ако... значи, ако Хеван не умре в този епизод, следващите два часа са за него. Добре. Не, не, не. Връщам се за мето. Това е следващия час за тебе. Аз ще стезваме, тук е готово. Да. Сега, момент. Идея се задолу. Давай това по колко демидж прави. Какво направя? Уху! Не е оферта много да стоиш тук, не знам бомбите да ти правят демидж. Не. А, твоите бомби... опа, идват, трябва да защитаваш. Добре. Сега ще гръмнем тук една топка, не знам дали я виждаш. Ма това не е ли вода там? А ти си горе, чай, че аз гледам своя. Ами да, аз надолу дед правих дупка до сега, напред. Те са толкова силни, като ги подреме. А, виждаш ли там он идея цвети, он е материал? Да, а ти има сърце. Ще го вземем, ела първо да... тук има по-важни работи. Сега да си направим въжето. И слагай малко торче от време на време, ще е много приятно. Уби то слайм. Аз ще фаля тук. Ауч. Знаеш какво стана? Кво? Имаш ли случайно бомби? Тебе от другия вид. Чакай. Експлозиви. Имам 5 бомби. И дай ми ги. Гранати. Дай ми ги, смисъл, подай ми ги, не ги фалей. А, така. А, 25 имаш ли, човек? Те ли? Да. Сега, братле, ела, ела. Ела тук, виждаш ли тая дупка тук долу? Ага. Виждаш ли тая топка тук долу? Ага. Кото падне от тая топка за тебе. Следващата топка, която оберем, е за мене. Ела, ела тук долу да се вземеш. Интересни топки. Как те да взема? После я чупа. Бягай, бягай, бягай. С бомба се взема. Ау, смашинг попър. Айде ти да вземаш котен вътре. Не знам. Стъпи, стъпи, спокойно. Някакъв блок ма езех, чакай да се кача тук. Horrible chill, учете ли? Horrible chill. Lead bar да имам 14. И още трябва предмет да имаш 100%. Някакъв Ibnostone блок, Rotten Chunk, Material и друго май не виждам. 100% имаш някакъв предмет. И остерилима, те си ги има. Не, огледай се хубаво, няма начин да нямаш предмет. 2000%. Хейски мъскет, някакъв корен за това. Пушка. А, това е пушка. Пушка! Добре. 31 рейндж демидж има това. Да, това е много добре. Има... 2 смене. 11% спид. Колко живот имаш ти? 140 имаш все още? Ага. Добре, значи това е за тебе, това сърце, станеш на 160. Ох, изчервявам се. Защо е? Гледаш пък като малко дете. То сме дропи нещо. Някакъв неклес. Provides light under the water. Йей! Йей, аз съм джелифиш. Какво да, си? Светя, джелифиш. Добре, сега ще гръмнем тая топка същата. Да го вземем това сърце. Да, да, да. Ако гръмнем трета топка, много още. Що? Защото идва бос, за който не сме готови. Ами тогава ще я гърмим. Ами, това е втората топка. А. Да вземем предмета от нея. Който е за мен този път, да се надявам, че ще даде нещо хубаво. А трябва ти да даде ни един материал за обиране такъв, като руда. Имаш ли руда? Не, имам лид. Друга руда май не ми е дал, като така не виждам. Сега ще ти кажа какво аз като брах. Shadow Orb имаш ли тебе? Чакай, че Наско ми праща пока на къвто, Наско не знам. Create a Magic Shadow Orb. Не, нямам такива работи. Не мога да го екипна. Имам 43 силвър обаче. И клейблок. Те са го махнали. Това нещо го няма вече. Добре, Shadow Orb, не знам какво. Екипабъл бе. Екипабъл бе. Виж как последва. Идва след Супол. Ма как го сложиха? Не знам. Още екипабъл. Той е такос. Той е като светлина. Йей, това е мега яко. Опа. Мисля, че е време да се махнем от тук. Освен ако не искаш да умрем от боса.
Мислиш, че е време да го самоним боса? Колко много ще мрем от боса? Ами много-много. В смисъл, много-много-много-много. Ама ако мрем, ще изгубим ли нещо? Ами не бе, но сега колко пъти умрахме? Ими тогава какво отпречи? Имам две готмени, ти колко злато имаш? Никой има злато, имам сребро. Яко имам злато няма. Добре, ами защото боса, ако го убим, дропи хубава работи. Абе дай ще го пръснем. Колко... О, чакай, повече ли имаш? Аз съм сигурен, че не мога да го пръснем. А що ти имам с... А, армс дилъра, виж, понеже намерихме оръжие вече, армс дилъра идва. Жален. Жален, много жален. Май има... Я че е първо пушкалото. Да, ама... Уху. Убих, ама. Въй, то много демидж прави, може да си купиш патрони от армс дилъра. Аз имам... Зими парите ми долу, човек. 96 патрона. Аха, зеки. Викам да се върнем, да си направим поне брони, аз от тънгстън, защото на тебе не ти вземат много, виж мен на обиха. То това е... А, пушката убива хлебарките на два удара. Да, да, супер силен, супер силна е пушката. А, добре, телефон. Чакай, аз ще видя от армс дилъра дали не мога да си купя нещо. Армс дилъра продава... А, мини шак продава, 35 злато струва. И флинстон пистол. И има мускетбол, това е моят стрелящ него, това доста ефтини са. По 7 копър едно. Златото къде го държим? Златото го държим в това. Ще да направим нещо, да тогава не искам. И аз сега викам, може наляво да тръгнем да експорваме. Ако стоиш до това, виж ти дава бъв регенерейшн. Я съм на фул хил. Така, сега. Имам ебон стоун. Да видя какво с него се правиш. Бе, но се кефе, че имам такова нещо, да дори с мене. Не. Този път е за мене. Сапа. И ти имаш адското оръжие пък. Кой беше? Той ли е новия? А, да, жален. Да, купи си такива работи. Мъскетбол. Аре, ще вземем малко. Имаме и банер. А, нърби players get bonus against blue slime. Това е дето сме прибили много слаймове. Така, какво мога да правя това? Да, diamond brick. И... някакви брикови мога да правим само. А, трябва да имаш diamond ore, бе, човек, нямаш ли? Не, не е дал. Боса като бим. Demonite ore. Има го demonite ore, ама не просто бим бос. А, боса... трудно, аз викам наляло да отим да разкрием. Добре. Аз вече имам пушкала, бумеранги и съм безсмъртен. Ну да, ама аз нямам. Къде трябваше да става злато, че в мен? Ела. Ето го оставим 14 злато. Аз ще видя само дали мога да купя нещо интересно. Или сребро ще остава. Магнет. Така да, остави всичко сребро. То се продава бомби. Аз ще купя малко бомби. Пиратки китайски. Да. Флинк. Добре, ай газ наляво да видим какво има. Гледай, ти имаш много яки работи. Виж, не е честно така. Ама, той епизод доста добре. До сега никой не е умрял, освен аз. Ето, ти не си умрял скоро, тъй че ти е пустен. Опа. Е, много готвен с това. Свикна. Горе-долу вече не се лепа по таваните. Ами... Трябва ми на мене още малко да се направя. Аз светя е под водата от този джелифиш, лед го взех, ма поне да ми даваш малко армор, той нещо не дава. Да, този епизод ще е яко експорейшн, хора. А в другия може да се поправи малко къщата, защото... Къщата е перфектна. Да, бе. Ма ние сме гледай къс ми бездомници, особено аз тази брада. Аз мога и аз да стана красив, какво си мислиш? Да. Аз само тя да си готвим, чек. Аз имам такива бели бутушки и съм като пелешка. Идва... Защо си толкова сбърсал, човек? Защото съм генгстър. Внимай тук да не паднем. Never. Голям трикър, човек. Да ти подам кука. Аз ще ти кажа те, фърли ми въже. Идвам дом. Ето. Ваймер си, човек, направо на мене. Браво, човек. Тук долу мога да... Е, опитах. Муха! Не мога да кажа, че не съм опитал. Fuck you, муха! Иска да ме убие, човек. Нещо мудре! Идвам, махаме сотката. Бъде на 30 живота съм, човек. Паднам някаква дупка, почти да. Време. Май, гаргата е пред нас, виждаш ли? Това е гарга. Това е решуят, бе, каква гарга. Давай.
Стреляй ги със, стреляй ги стои. Гърга, а вярно си имам пушка. Ай, че омраз! Ата, че, какво е ти много денечен правиш, бе? Стреляй по той, стреляй по той! Все едно, че съм губил. Нямам пак по-шали. Това ти дам. Фърляй ги, фърляй. Давам ти 5 качеви мили. Така, мерси. Лесър, ама ние може да си направим по-хубави, ако бяхме взели... Стреляй по лишаите. Ако бяхме взели... Бай, ти ги пръскаш, човече. Не искам да ги пръскам. Това е като една игра с... на телевизионната игра с патките. Бой по тях. Ти купи ли си куршуми още? Да, имам 100. Не, малко се трябваше да вземеш към 50 денеш. О, некви... Оле, де. Аз няма да бъда пред тях. Бай, ти ги разцепваш, човек. Тая пушка много готина. Я да видя само, енчантната ли е отдолу нещо, моля? Как се казва? Я да видя века. Хейсти мускет има енчанти с 11% speed и 15% velocity, което да е това. Velocity е по-надалеч и като стреляш да ги блъскаш. Май, не знам. Аз с бумеранга си ги целя ръкле. Виж, преди да паднеш, може да направиш двойния скок, да не се прибиш. Бай, това е джунгла! Йей, той епизод ще ходим в джунгла, човеци! Като джунгла е! Да, удара долу. Вай, човек. Няма се да може още долу. Защо го той долу? Това кое е? Не знам. А, лид. Тук трябва да намерим сандъци, ще е много добре. Джунглата има много яки работи. Може да вземеш малко такова дърво, мисля, че е различно. Взимам брадвето. Може да се направим по-яки брадви, байда. Аре, бе. Today. Също ли е дърво? А, не, друга. Джунгъл утво. О, пирани има, да знаеш. Това е рич... Моха гони нещо си, дърво. Добре. Богато дърво. Да. Аз... може да вне... Ох, добре. Въй, това прави мега много демич. Помощ! Не знам къде си, къде отиде. Наляво съм само. Нали, 200 фита само те. Мъж на карта може да виждаш. Нещо удря пиранята. Пираните ме изядоха жив. Прескача ги и са хилни, защото си притомиргане. Така. Защо не ги стреляш? Аз ги без глава. Има лид, искам да го бера. Какво ще съм така? Тренир ги. А, ще ги бия с това, защото... Не! Не ли удар съм? Обикото е, иди си на малко, бай дай. Добре, оцеляхме, тая има пиране, виждаш ли е в морето? Ага. Да не те убие пак. Няма. Съм инди. Чакаме да обера това и... Ще продължим нататък да видим дали няма нещо интересно. Ама като цяло, да. Трябва ми още малко тънкстън да се направя. Готиното нещо. Ще ми даде мега много дефенс, ако направя другите бутуши. А тук горе има нещо. Чакай. Колко пирани има тук? Чакай. Ти си почти мъртъв. Нямаш пошен. Изпих един, ама... Бие по прилепа, стреляй по прилепа. Къде го това? Ето това не ни бие. Не ни бие, да. Байсикът, имам че прави. Добро. Чакай се. Нямам мани да строя. Чеш да е готино, ако можеш да се хващам по дървето там. Внимай, известно. Тарикат джанк. Ами, виждаш колко пирани има водата? Ако искаш да умрем. Защо точно от сноу го направих? Не знам, чай да го преминя, защото... Защото... Аз имам мътбук. О, бавно са... Това ли ти беше мътбук? Нямам повече. Йей! Кеван е юсфъл, йей! Добре, от тук пак имаме пустиня. А колко имаме до края на мапа? Спарта! Упс. После... Патки има, ема тук. Да, трепи патките напред, аз едно.
Идвам! Лагерки. Стобичка. Светълс. Пак сме... не минахме джунглата. Ако искаш, може да влием вътре в джунглата или... Ай, ще разкрием първо наляво поема. И почнем към джунглата. Чакам да ме защитаваш, че аз съм мишка. Аз съм мишка. Добре. Оооо! Това е корупшън ли е? Това май не е корупшън. Това е лилаво нещо просто. Някакъв лилаво... корупшън е! Йее! Пак корупшън. Йо! Знаеш, че има два корупшъна. Мислях, че има само един. Ух. Не, май по два има, що ще е. Ту-туп, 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 ту-туп. Бе, музиката се смили, че е край. И сега, ще се мали. Трябва, водата е голяма. Не е голяма. Яре, бе. Не ми работи куката. Бой, още един отзаде. Умираш? Не, никога. Нямаш почне ли? Имам. Май. Ще се самоубиваме ли на боса или? Не, дай да продължа нататък, няма да се бием долу. Как ще се самоубиваме, ще го разцепим. Не може да го разцепим, повярваме. Може. Поне аз да имах оръжие, само ти с едно оръжие ще ти е трудно. Няма стена от крушимето до никъде. Най-вероятно следващия епизод ще се подготвим и ще бием боса. Сега да видим наляво дали не може да стигнем до края на картата. Този епизод. Той има ли край това? Има. Оле, ли, къде падна го? Падна, братле. Ма да. В края на картата има един дед спи, може да го събудим, Енгуар се казва. Той е такъв фишермен, ало. Има на честа, ма често и в морето. Оф. Стоя да падам в някакви дупки. Еми, значи, каква е лъката? Спри да падаш в дупки. Да. Добра логика. Значи, в един свят може да има или Crimson, или Corruption. Имаме Corruption. Мале, нищо, нищо. Две светления, бе. Аз светя. Трябва да видим до къде сме. Да, почти сме до края, между другото. Още малко остана. Когато натиснеш M, ще видиш за кой. Само не дя умира. Не. Само присъл дя умира. Добре, живи сме си още. Този байон не ми харесва. Кое? Имам много дупки тук, не ми харесва това. Ме, това е корупшън. Той се разпростира, ако не го спрем. А това не е ли? Слушай. Какво прави? Разпростира се ли? Да, да. Кое е това? Ебон сандбок. О, тук ли го скопнах. Това тук е. Ай, два черви! Значи, искам да видя момента, в който ще видиш големия бос човече. Вай, къде тия дървета? Къде тия дървета, ги има от дървета, някакви криви. Не, палми им викат в принцип. А, верно. Къде си е? Вай, аз умра. Мри, бе. Много убил го. И сега си взема такова дърво, може пропусна този път. Продължаваме ли? Ами, сега ще видя, чакай, спри се. Да, тук е края. Да, това е края. Сега. Ето го дец пи, иди го събри. Нямам паржоли. Нямам патрони. Кое си имаме? Чакай да го прочита. Убил го ти има едно. Знаеш какво, напред на къщичка, аз докато го бия този. Мога да го отсила. Напред къщичка, дето да затапи мене и това тук е NPC-то. Ще го убият. Защо? Как? Аз този дори не го видях. I want a fish. And you're going to find one. Ask me about it. Ще го заткол с богатото дърво. Yellow stars that fall from the sky. I love even more when it lands on my head. Nothing blablabla. Quest. Закопах го с богато дърво. But nothing beats a star that falls into a forest lake. Опа. Не мудре бе. Forest lake and turns into a fish. Аха. Трябва да намерим... браво. Трябва да намерим... Бе, това е дърво адското, между другото. Mm-hmm. Трябва да намерим звезда, която пада във водата и се превръща в риба някаква и да му я донесем. И може би за другия епизод ще разуча точно какво трябва да правим. А сега мисля да Да го затворя ли пак? Да, затворя го, да не го убият. И мисля да дълдисам.
То може би ще се появи в нашата база, by the way. Има рак тук, нека златен рак. Да, да, приби го. Мисля да удисам, защото има съндъци вътре. И обаче ще се отдава най-вероятно. И на мен поне ми свети. Така че, вземи тея силвари. И... Не, ти давам куката. Не. Аз имам Recall Potion. Ти имаш ли Recall Potion за върнем до база? Да, 4. Добре. Ще поставя така. И хора! Адиус! Адиус! Ще видя докъде мога да стигна. Изчезвам, аз да се връщам. Не, ако искаш, мога да ме изчакаш тук, ако видя, ако мога да оцеля. Под водата не светя, нищо не виждам. Аз ще се направя да дишам. Бързо. Не! Напълни се! Добре, дишам. Не забравяй да дишаш, важно е. В смисъл, аз под водата се направих като къщичка такова си. Злато, супер. Кому би, бе? Fuck me. Еми, аз се телепортирах базата по бързия начин. Добре, безплатно даже. Да, не успяхме да вземем съндъка на дъното на морето, но друг епизод ще дойде да го взема. Така че, it's okay, it's alright. Тя, какво правим? Ами сега, отиваме да купаем бързо, че изпих една пошенка човек, дето ми дава да виждам в тъмното всички материали. А откъде може да купим пошени за хилване? Ами за хилване пошени от един от вендорите продават. И сега ще се купим, да. Сега ще кажа, мерчанта май ги продаваш. Да. По 3 силвари едната. Без пари. Опа, че ще го целих с това. Аз ще купя... Къде са ми златото е? Чакай бе. Не, не, златото ви хилвам. Злато ли? Ето ги пръчки. Вземам 2 злато в мен, ако купя... О, тим да си купа нещо такова. Патрони си купи, да. Много патрони си купи. Да имаш. Така, аз купих 30 полшена. И ще ги апгрейднем. Отиваме там, къде беше гъбата. Май прекалих с патроните. Карай, не си прекалил, защото цацките. Ало, имам вайл машо. А то е вайл машо. Така, айде две сме. Виждам тук всички материали, човек. При тебе свети ли ти? Тъмница яко. Добре, аз виждам абсолютно всичко. И... Още 4 минути го имаме бъфа и ще напъствам на къде да ходим да копаме. А, виждам и потове и такива неща, сигурно ще се виждат съндъци. Виждам тънгстън. Нека дойде. Метеорит has landed! Ко? Метеорит! Падна хора! Кой метеорит? Ми метеорит! Ма лошо ли? Ми не. Добре. Това е понеже щупихме... Не натам. Понеже щупихме два... от тези кръгчета вече падат метеорити и трябва да го намерим къде е. На всеки два щупени падат метеорити. Метеорит и метеорита може да се направи много яки дрехи от него. На всеки два щупени какво? Кръга. А, тия топките. Да. Значи аз тук има тънгста нашо го обера човек и ще да... има и слъж и сноу. Ух, мале, щупих си кръката. Тук има тънгста, аз искам да го обера. Искам да се направя сета. Не трябва още 11 блока тънгстън, което не е никак много. Get no scope, bitch! Отиди надолу, където беше... помниш ли където умряхме последно с гъбите, дето имаше едни сини големи гъби? Ми помня, ама не знам на къде беше. Ами ако не цениш, може да ги видиш къде са, те са точно под нас. Аз си виждам хихичето даже къде пукнах. Ами да, там са. И да си направим от тях по-апгрейднати ти полшени с... Той е полшен, ако смесиш гъба такава и става по 100 кръв ти пълня. Ами, иначе тук трябва да вземете с сериоса. Да, и по средата някъде трябва да слезеш. Ясен дом. Okay. Той изобщо даже няма смисъл по релста да минаваме. Слизам ли долу? Ето, към може да си пуснеш. Не, да. Към мога да ре. И аз идвам, а няма само тя караш ключката. Две минути имам още бъв. Чакай, къде съм? Сега тук надолу. Оу, колко много тънгстън. Аз ще се го уверя този тънгстън. Слагам торчове във водата, между другото. Как го правиш този факирски номера? Как го правиш този факирски? Значи, Хева направи някакви факирски работи и вика, че не е играл никога играта. Аз си пранал.
Чакай. Водата ли се докараха? Не, някакви тук почнаха ме бият без нищо, не съм направил. Добре, намери ли гъбите? Мисля, че да. Щупи една гъба с такоз. А, да, намерих ги. И вижда ли може да съединиш маниите си заедно с гъбите? Че готика ме бие. Готика ли? Да, гномите. Гаден мръсен долен гном. Ох, искам да виждам, бе, никъде не мога да се отторча. Ами, съжалявам, ама... При мен има много яко нещо за виждане, може би на тебе ще се падне такъв предмет, евентуално. Да, виждам сърце, тям да го взема. Тей, света вече. Кога да чупа гъбите с кирката? Да, или с брадва. Ама отдолу или отгоре да ги чупа? Отдолу е като дърво, не? Аха, сега с брадвата става. Ама вече не ми трябва да почти торчи, но я. И какво ми даре Glowing Mushroom, това ми... Да, и прави сега да крафниш по-хвои полшени с този Glowing Mushroom. Имам стики... Оп, нещо ме да бих, стики сам. Dynamite, пази си го, тук може тънкста надолу. 11 секунди. Добре. Друго нещо да видя? Добре. Нямам такова нещо, не мога крафтвам полшени. Не можеш. Мога Campfire. Значи, ще вземем още гъби и ще ги видим на гайда, той ще каже. Щупите с гъба, аз стоя да обравя този тънкстън и мога да ходим надолу още. Защото имаме около 5 минути да доизиграем епизода. На следващия епизод ще си подобрим къщата, човек. Ще си направим още по-яки дрехи. Той е слайм ще приби, между друго. Не върт. Чакай, пусна по шкалото. Приби слайма, а той се разцепва на 3, той е слайма майка, между друго. Нали такъв е? Убий го, са разцепили на 3? Mother Swine. Те ли се каза? Де умира Хеван? Трябва да видим как се правят полшини за подводно виждане. Подвожно. Не ми за светене на ресурси, както до сега аз пих такъв полшин. Ще съм много полезен. Но това ще за другия епизод, приятели. В другия епизод ще има да бим боса, Е първи. Как? Хайде още сега. Да. Не, няма време за сега, приятели. Само да се доизкопам това. Мога да се хвана? Не. Другия... Аз тук не виждам нищо, че е някакви блокчета да взема. Може да си купиш... Не, ще трябва някакъв такъв предмет като моя дед да виждаш там по-нататък. Идвам при тя, ние тук не сме... Сърце! Вземи го. Ти на колко си? Аз съм на 160. 160. Има такова с работки тук. Ела. На кой беше реда? Не знам, нали ако не умирам, всички често са за мен. Аз отказах. Не, той за тебе така ленче, аз го взема. Не знам къде си обича. Е, под тебе съм, братле. Виж как ти показва, на колко фита съм. Виж зеленото нещо. Да, ма не знам откъде да дойда. Еми във водата влез. Във вода. И са давя, бе. Няма да се отдаеш. Има някакви повече нито. Да, се, добре. Gravity Potion. Gravity Potion ще го ползвам в другия епизод. Нищо не виждам. Е, как да не виждаш? Салдавиш бързо слезе. Ай, виж кой има вътре. И това ще е за края на епизода. Да кажеш кой има вътре. Чай, че си стърсирах. А, тук бъчва ли ето е? Кик? Бъчва е. Хърмис бут, някакви бутуши. Не, това не ти трябва, човек. Това на мен ми трябва. Чакай сега, и купавал до... Не, той не ти трябва да ти е. А, супер, фаст, да, не ми трябва. Не, той нещо изобщо не е хубаво. Той нещо да прави да умиргаш. Аз ще го пробвам и ще ти кажа да не ме прави да умиргам. Частица на Heaven има един от най-яките предмети в играта. Имам и със пишаш Looking Eye. Ха, там сме, ще спаннем бос. Това спанва бос. Like супер. A boss. Бъй, джемови. Приятели, това е всичко за този епизод. Следващия епизод продължаваме нашата сага. Терария. Първият епизод, който не се намирал между другото. Да, честит на Хеван. Чао.